какво се случва в Алепо. Говорим сега в студиото с журналист от вестник Труд Диляна Гайтанджиева и Мохта Бласи, директор на Центъра за близкоисточни изследвания. Добре дошли на двама ви. Здравейте. Много се радвам да те видя, Диляна. Да поговорим обаче за новината от последния час, а именно убийството на руския посланик. То очевидно ще бъде свързано с всички тези събития в Сирия, тъй като доколкото разбрахме от първоначалната информация, вчера имало протест там срещу руската намеса в Сирия. Господин Бласи, с вас да започнем. Защо се стигна до това посегателство? Спрягат Кюрт, който между другото е и полицай, доколкото поне информацията за момента може да я се вярва от турските медии. За такъв човек, който да нахлуе по време на изложба и да разстреля с 11 куршума руския посланик? Първо, този човек не изглеждаше ислямист. Той е офицер, между другото, полицията, и това потвърдено не само от руските, не само от медиите, турските медии, а от руските официални власти. Той офицер не е нормален човек. И това подхвърля, на мен, като го чух тая новина, веднага се сетих, че утре ще се стои една среща между външните министри на Турция, Русия и Иран, за да обсъждат положението в Сирия и да слагат общите линии за политическото решение в Сирия. Това, което вече тези три държави в момента работят върху Сирия, далеч от американците. Американците никак не са доволни от това, нито европейците, защото те не са намесени бряко в... Нямат големи карти. Американците вече в Сирия нямат големи карти. Единствената им карта е кюрдите, които в северо-източната част на Сирия, които се подпомагат от американците. Говорите за провокация? Провокация, която е възможно сега, да бъде сега, абсолютно това... умишлено създадена. То е ясно, че е планирана. Въпросът да, е дали е заради тази среща и с такава цел. Според мен целта е точно това. Целта е да развалят тази среща още преди да се стои. И понякъде, ако могат и чрез това убийство, особено че е полицай, да се сегнат на турско-руските отношения. Буне да ги набрегват. Но според мен това и двата случая няма да се получат по простата причина. Напротив, ще има обратен ефект. Но тази среща ще бъде по-успешна, защото Ердоган ще бъде склонен повече компромиси да дава в тази среща. Защото е притиснат от обстоятелствата. Има логика и резон в това, което казвате. Други въпрос, че ние нямаме никаква представа от разследването и не знаем дали става въпрос за това. Можем само да гадаем. Диляна обаче знае, защото беше в Алепо и знае какво точно се случи там. Моля те, разкажи ни, ти попадна в периода, който беше най-опасен, със сигурност можем да го кажем. Какво успя да видиш, кой с кого се биеше и каква е умерената опозиция от това, което ти видя там? Тъй като българските зрители, предполагам, са се нагледали вече на различни видеа, различни чужди медии. Аз мога да разкажа това, което видях на място през очите на очевидците, на жертвите на тази война. И това, което за мен като българка беше шокиращо, е огромните количества българско оръжие, с които джихадистите от фронта Ал-Нусра стреляха срещу нас, срещу цивилните, срещу журналистите в жилищните квартали на западен Алепо. Те самите бяха в източните квартали, откъдето изстрелваха непрестанно дъжд от ракети, град, български ракети, град, 123-мм ракети, град, с които убиваха ежедневно десетки цивилни. Също ние сигурни ли сме, че това са Нусра? Източно да. Алепо е ясно, че там са само, те и че се да, криеха да в домовете на цивилни хора. Но... При евакуацията сега на тези хора, те евакуират в момента около 4000 терористи, които бяха там. 2700 от тях са от фронт Ан-Нусра, между които има и чужденци, и саудици, и турци. И така това всички вече е ясно. Които се движат към турската граница. Да. По-голяма близост до нас. Искам да покажем това, което ти засне за вестник Труд и то беше публикувано там, но нека да го пуснем, колеги, дано да имаме готовност за българското оръжие и това, което ти намери всъщност тези складове. Thank you.
Бягаме ли? Не. Тази ракета, която едва не уби екипа ни на фронта в Алепо, се оказа българска. Една от стотиците ракети град, които джихадистите от фронта Ал-Нусра изстрелват от жилищните квартали в източната част на града. След месеци под обсада от целите на сирийската армия и въздушна атака от руски изтребители, бунтовниците отстъпиха от позициите си. Екипът ни влезе в стария град на Алепо, който в продължение на 5 години беше под контрола на ислямистите от Ал-Нусра. Групировката беше обявена за терористична от Съвета за сигурност на ООН заради връзки с Ал-Кайда. В тази изоставена къща открихме един от тайните складове за оръжие на джихадистите. This is rocket from Bulgaria. Where? This one is from Bulgaria. Let's see. BG. Всички оръжия, които се съхраняват тук, са с произход България. Джихадистите в Алепо използват предимно българско оръжие, произведено в ВМЗ Сопот. В 9 склада, само в стария град на Алепо, бунтовниците от фронта Ал-Нусра са складирали 2 милиона снаряди за тежка картечница и 4000 ракети град с произход България. Тези 122 мм ракети град с обсек на действие до няколко километра са сред най-смъртоносните за цивилното население на Алепо, тъй като падат в жилищните квартали. Освен тях, джихадистите са използвали български боеприпаси с калибър 73 мм за противотанкови оръдия и противотанкови снаряди с калибър 40 мм за РПГ. Износител на боеприпасите е частната оръжейна фирма Аркус АД, град Лясковец, а на етикетите върху сандъците с оръжия има български имена. Тези боеприпаси са подготвени за износ от България през месец юли миналата година. Тази пратка също е тръгнала от България през октомври 2015 година. Имената, които са посочени, са същите — Иванов, Димитрова, а фирмата износител е Аркус АД, град Лясковец. Според военни експерти, оръжието, което ислямистите са изоставили след изтеглянето си, е било достатъчно за продължаване на сраженията с още 2 години. За 5 години война загиналите цивилни тук са над 10 000, а 100 000 са ранените само в Алепо. Част от жертвите са убити с българско оръжие. Едва ли е новина, че има българско оръжие в Сирия? Новина е това, че ти го показа и че реално успя да ни покажеш къде е то. Откъде идва обаче то при тях? Успяхте ли да разберете? От Катар, от Турция, откъде? Как се снабдяват с българско оръжие? Откъде идва то? Аз тази тема я следя от 2014 година. И говорих по тази тема 2014 година. И колеги от центъра също са говорили по тази тема. Така. Как стига до сирийците? Стига до сирийците. От тук излизат от различни фирми, чрез брокери, като американската фирма Долариан Капитали и други фирми. От тук повечето самолети тръгнаха от летище София за Табук, за град Табук на Йордано, саудитската граница. Оттам влизат в автобуси и с тирове ги разтоварват до Северна Йордания, влизат в Сирия от тази част. Крайна сметка, крайният получател е Йордания? Не, крайният получател е Саудитска Арабия. Саудитска Арабия. Сертификата за краен получател? Краен получател е Саудитска Арабия. Други краен получател е Катар. Така. Тези две държави, които са основните други. А където има вече по-специфични неща, където трябва да отидат в Турция и на други места, там вече сбозват документите, крайен получател Чад или Камерон или Джибути. Злитат самолетите и корабите, защото това е вече оговорено политически. ЦРУ и Пентагона ги урежда тези неща. И каснат в Турция. И от Турция влизат в това, за Северна Сирия говорим. Влизат така през Турция. Крайна сметка, ние ефективно не сме в нарушение, тъй като не... Реално държавата ще отговори. Това са частни фирми, частни отношения. Но ние преди неизвестно, може би преди година и половина, се срещнахме с заместник командира на умерената опозиция, Сирийската свободна армия, но не в Сирия, а в Турция, близо до границата с Сирия, който разкри
как реално става въоръжаването на джихадистите в Сирия. И той твърди, че оръжията, които уж би трябвало да бъдат давани на сирийската армия, свободната сирийска армия, се пренасочват директно към джихадистите, като колкото по-радикални са те, толкова по-солидни пратки оръжия пристигат при тях. Това не е наше твърдение, това е твърдение на заместния командир Малик Ал-Кърди, който е заместник командир на Сирийската свободна армия. Това са негови твърдения, казани официално пред камерата ни. Ние направихме разследване как се въоръжават джихадистите в Сирия, тъй като един от основните фактори за да продължава тази война е наличието на оръжие. Винаги, когато има оръжие, се предполага, че това подклажда и конфликта, и войната. Стигнахме до извода, че една от дестинациите, откъдето тръгва това оръжие, е България. А според разказа на един от хората, които са въвлечени в разпределението на оръжията, това става с знанието на десетки специални служби. В това число аз мога да твърдя от това, което виждаме и България. Ние сме част в този пазар на аз го наричам пазар на терористи. Защото в крайна сметка, обаче, заобикаляйки закона, тъй като сертификата за краен получател е държава, която не е забранено да получи това оръжие. Освен закона, има и морално, все пак е морален аспект. Аз това за оръжието, все някой ще ги продаде, все някой ще ги купува. Не е това. Проблема, че... Въпроси, ще държали като Дания или като Германия, например, не продават. Ние участвахме в засипването на тази страна, на Сирия. Ние когато буканихме терористите тук в Правец и направиха конференция по време на Николай Младенов, и тогава говорихме, че голяма част от тия хора са терористи. Тогава никой не обръща внимание. Когато нашите медии и нашите политици и нашите участвахме във всички стъпки, резолюции, разни ембарго срещу Сирия и така, от името на коалицията, това все пак и след това тези оръжия, които отидоха, това не е така. Но имаше друг, имаше един, мисля, че се казваше генерал Фаузи Шех, имаше седалище тук до Индикато, офис. Той отговаря за логистиката на уж в кавички свободната армия, която отива за пак за терористите. И той се разстрелява тук и той товари оръжията от тук. Тоест, нашето правителство знаеше много добре къде отиват тези оръжия. Добре. Искам да ви върна обаче в Алепо, защото това, което вие сте видели, наистина е безценно, може да се каже, истински източник на информация. Ние видяхме много кадри на мирни жители, които твърдяха, че това са последните минути от живота им, които казваха, че идват вече, сирийската армия идва и това са буквално последните им изречения. Така ли беше наистина? Имаше ли убити голяма част от мирното население, специално в източно Алепо. Болницата всъщност събора, нали, в източно Алепо. Все въпроси, които са много важни. Аз пак искам да кажа, че мога да говоря през очите на жертвите. Това, което те ни разказаха, ние се срещахме с цивилни, които излизаха от източните квартали. Те питахме ги, защо не излязохте по-рано, какво правихте там, защо жертвате живота на децата си. Те твърдят, че са искали да напуснат нееднократно източен Алепо. Били са държани като жив щит от джихадистите от фронта Ал-Нусра. При всеки опит на цивилните да излязат, те са били обстрелвани от снайперисти от фронта Ал-Нусра. Аз вярвам на тях. Те не бяха по никакъв начин манипулирани, защото те излизаха директно. Вие всъщност не стигнете, не влязохте в източен Алепо. Влязохме след като се изтеглиха джихадистите и така стигнахме до склада. По отношение на кадрите, които циркулират във Фейсбук, първо видяхме кадри през мобилен телефон от един активист и една жена. Интересно е, че не е ясна локацията, къде са заснети. Имаше други кадри на деца пострадали в Алепо, но се вижда на кадрите едно и също детенце в рамките на един месец. То е спасявано от три различни локации. Алепо, Идлип, Южна Сирия. Човек, който е ходил в Сирия, знае, че е много трудно едно дете да го спасяваш от
толкова различни локации. Идлип, Алепо и Южна Сирия в рамките на един месец. Какво се случва с болницата? Болницата, пак по думите на цивилни, за тях не е имало лечение. Когато пострада джихадист от фронта Ал-Нусра... Разрушена ли е буквално болницата? Буквално са били... Не, не е разрушена. Как не? Аз за един месец сирно на 10 места в различни дни срещнах, че е разрушена болницата. Тази, в която са лекувани хората, джихадистите... Тя е само една там, нали? В източната част. В източната част на Алепо казвам, че... Имаше клиники на всякъде. Има много, да, много, има много клиники. Те разказаха, че когато цивилен бива лекуван, той не получава опойка. Бива опериран, всякакви медицински интервенции, които изискват анестезия, на него са правени без анестезия, за да може опойката да се пази за бунтовниците. Цивилни, които са влизали в операция, е трябвало да им бъде извършена животоспасяваща операция, са били изхвърлени буквално от операционно, за да се освободи за операция на... Как се прави разлика, че нещо по отношение на това за лекарствата? Много бързо само за това за лекарствата. Открите са складове и се снимат документирани. Много медии. Но някой не иска да ги види. Пълни складове, пълни с лекарства, всякакъв вид лекарства. Всякакви. Складове с храна, които са складирани при терористите. Но не им ги дават на цивилните. Не ги дават на цивилните. Второто нещо. Последния ден от нашия живот или утре от тези склади. Нито една медия няма кореспондент там, в източен Алепо. Кореспондентите бяха в западен Алепо, а не където под контролен режим. Включително CNN, CBS и BBC и други. Нито един кореспондент там, нито една хуманитарна организация там. Кой ги прави тези клипове? Терористите. И ги пускат едни... И медиите, които имат интерес да не, ги покажат. Не, не ставаше въпрос за медиите, които са се снимали сами с телефони. Да. Може би това се има предвид. Видяхте ли спецназ? 10 секунди буквално да ми е. Спецназ, някакъв източен, западен и какъвто и да е. Имаше ли? Видяхме. Къде? Какви? Обясни. За кое? За спецназ. За специалните служби. Руски, американски. Руски, да, руски има. Има руски, почти и навсякъде. Но, за съжаление, руснаците там не воюват. Воюват само по въздух. А руснаците на земята, по-голяма част от тях, се сблъскват да помагат на тези хора, които излизат. Не знам дали сте чули тук, как терористите стреляха по руската полева болница, която беше специално за цивилните. Чуждестранни военни съветници, разбрахте ли да са били арестувани? Има 14 съветници, ще бъдат арестувани, ако искаш имената им, няма време. Намерени ли са? Къде са намерени? В един бункър. И са намерени са наистина. И са арестувани, не е обявено това, но аз мога да ви кажа. Техните имена. Не, за да ви питам, значи знам, арестувани. Че е обявено. Истина е тази информация, истина, така ли? Истина. Потвърдена. Потвърдена е. С имена, не само бройка. Да, видях имената, но да. Това може да се каже, че е истина. Потвърдена. Какви са били американци? И са арестувани. Избройте ги от какви народности са. Един американец. Така. Един израелец. Така. Един турчен. Шестима саудици. Двама катарци. Един йорданец. Един мароканец. Всички те скрити в бомбено убежище. В това се скрих. И целият този шум... Къде са сега? Целият този шум да се... Не знам, те спори... Те са изведени от там. Изведени по моите данни са арестувани. Официалната информация ще ги търсят и ще ги арестуват скоро, ще ги покажат на журналистите. Аз само искам за финал да кажа всичко, което се чува от Алепо. Ако не си там на място, всичко е пропаганда. Войната, пропаганда война е много по-голяма, с много по-големи мащаби от реалната война на място. За съжаление, каквото и да кажем ние тук, ние няма да върнем живота на всички 10 000 цивилни, които загинаха в Алепо. За съжаление, благодаря ви за този разговор. Диляна Гайтанджиева, Мохта Буласи на гости в студиото. Ще ви чакам отново обаче тук при нас. До скоро.